Готови? Аплодисменти. След като свърши концерта, всички деца получават подарък от организаторите на Гринтън. Така че, като свърши концерта, заповядайте тук при мен, децата. Това е Цанко. А сега отново загадки Валерия и Тони От Home Garden. ще изпълнят Ландшафтен архитект Цанко Коцев. Василев Зодия Телец. От Ботевград. От Ботевград. Адрес я ги не да казвам. Не, айде. Женен си, стига толкова. Точно това трябва да кажа. А тук наближаваме детските зелени работилници. Тук сме на детските зелени работилници с водещ Крис Върбанова от фондация Евроразвитие 2007. Тя учи дечицата как да си правят градински аксесуари, калинки. Нашите дечица, имаме при дечицата в момента и един Спайдърмен. Спайдърмен! Я ме погледни. Страшен е. Страшен е. И един младеж с синя шапка. Много е хубава. С сини очи. И един младеж слънчево жълто яке. Как се казва? Марти. Марти! Здравей, Марти! Да кажеш много здраве на мама Мими от мене. Чули? Ей, тук Майя, и той нямаше чули. О, Марти много е напреднал с неговата калинка. Нищо, нищо. Как ще се възпознате? Една такава калинка сега ме издурат и после ще я снимаме, когато стане готова калинката. И родители се вълнуват, и преподавател се вълнува. Крис, кажи нещо. Как се захвана с тази работа? Просто така. Просто така. Харесва ти? Да. Добре, Крис. Благодаря. А тук е нашето работно студио за икебана. Нашето работно студио за икебана, където майсторят едни красоти. Дани, кажи нещо. Молим се да няма вятър. Да, Като правим, да. А представи вашата организация с... Ние сме Сдружение Сога, школа по икебана. Сдружение Сога, школа по икебана. Днес ще имат и демонстрация. Ще ги заснемем и тях на тяхната демонстрация. След това ще имат детска зелена работилница икебана и нея ще я заснемем и ще я качиме в YouTube. Всички да видят какви красоти правят. Значи тогава тези ще ги махнете, ще го сложите, ще накажете, ще Ето и тук една красота са направили на конструкция за чадър. Така че, аплодисменти за Мари. Това е много тежко, не толкова пролетно. Аз идвам. Как ви шпионирам само какво ме изторите.
Решихме да покрием хората. Може и да не се Гледай се сладър. Имаш ли лепенка? Стоп, че забравя да